Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате в момента се намираме в пакта, в сървъра са Вената, Тоуриел и Тидодим. И както сте видяли от заглавието на този клип, ще пранквам един човек, това е господин Хеванчо. Аз направих една простотия, която обърках тотално и сега е време да го направя както си му реда, така че се захващаме за работа. Тук долу се крие едно нещо, което преди време направих, преди няколко дена. Както виждате, той не е забелязал абсолютно нищо, не го знам изобщо играл ли, не е ли играл. Но аз трябва да се захвана за работа, за да направя този капан. Ще направя един класически капан, а именно този с гравела. И мисля да го се тъпна на две места. Или не знам, ще видим на колко места. Значи тук трябва да ми е гравела. Едно, две, добре, редим дърт. Ето така. Тъпно някой от вас, ако не го знае, може да го научи, но предполагам, че няма такъв човек. Само специално някой да не ме види, но често казано не ме интересува. Даже това си ми останало. Айде, няма да го купая, после като излизам. Така, започваме. Един цветя. Ето така, съжалявам много, Хеванчо. Ще трябва да си го оправиш после. Също тази цветята ще ги макна така или иначе, но останалата част трябва ти да си я махаш. Така. Опаланга. Взимаме гравела. Така. Хоп. Готови сме. Добре, после ще го правим това другото. Ли беше, бе? Опа, не. Ами и тук. Така. Добре, запушваме. Често казано, все е тази, дали ще сложи или не. О, фак, това обаче, не сме сложили, добре, нека остане така. В момент да махнем цветята. Ето така. И както виждате, нашият гравел не пада, а седи във въздуха, защото така се запаметяват блокчетата и след това не падат. Сега обаче ще трябва да направя едно дълго копане. Момент, това ми е форчън кирката. Добре, тук трябва да бъде си утежда, да, ето така. Оп. Оле мале. Това копае толкова бързо, че просто е с чудовищна скорост. Така, пичове, сега ще включа клипа на бърз кадър, за да изкопая малко по-дълбока дупка. Пичове, мисля, че това е една доста добра дълбочина и няма нужда от повече. Сега обаче трябва да се кача нагоре. Проблемът е, че изкачването ще стане малко бавничко, понеже естествено трябва да си махна стълбичката след това. Така. Нищо. Освен това няма да го се тъпвам само на това място, ще го направя същият точно отвън. Тъй, че имаме още малко работа. Да се надявам, че няма да му кажете за този клип веднага. Оставете го да се почуди. По-забавно е, когато го оставите да се чуди. Много лесно да ходите да кажете, той Shadow Hack го направи. Или Васето го направи. Няма значение как го кажете, просто. Ще е по-интересно, ако разберем, нали, колко време от него да разбере кой е, дали ще погледне на някой от нас каналите, такъв се чуди. Иначе, аз мога да му кажа, на мен не ми е проблем. Мен това не ме интересува, пракнал съм го, но. Оттам е, нали, да му отнеме повече време. Така, сега действаме и тук. А трябва да махнем. Това ще го оставим. Едва ли ще стигне чак до там. Оле, фак, зомби. Ето така. Тъй, че сме готови. Така. Опа, аз на това там забравих да сложа. Добре, ще трябва да го преправя, само че извън клипа ще го преправя, защото. Просто тия го забравих, добре. Така. Момент сега. Офак, кое да хвърля, Просто хвърлям нещо. Мале, той е. Каква е тази къща? Вътре влизат зомбите, what the fuck? Ужас. Право. Прекрасна къща. Така, да направим един pleasure plate. Ми е нужен. Така. Хвърля. Кой да хвърля след това?
И това. Лутен флеша, добре. Сега. Един. Всъщност това трябва да е тук. Един. Това. Трябва да е това. А, добре. Започваме лопатка Power. Това не ми е лопатата, която ми е фул, затова малко по-бавно се купае. Трябваше да си взема тази, ми е фул. Ама все тая. И стана не толкова бавно, все пак е диамантен. Ще има някакъв грабел. Гледайте, сега ме пуска грабел, когато ми искаше това. Когато ми трябваше флинт, просто не пускаше флинт. Просто ева. Така. Опала, готови сме. Да наредим малко дърт сега. Значи не, натриквам. А там няма да го оправям. Там няма да го оправям. Там ще го оставя ето така, да видим кога ще забележи. Защото в момента той може да си ходи и това няма да падне. Обаче, ако тръгне да го чупи, просто и тогава вече си бере лайката. А тук ще поставя пък плежа прета, така че да стане по-забавно. Да видим как ще реагира тогава. Така. Единственият проблем после е копането надолу, така че... Няма да се забавим кой знае колко, никой няма да забележи, предполагам. Това като сме 4 човека в сервера. На мен не ми пречи, о, така. Мен сега. О, сърби, фак. Така... Къде си грабел, чувам. Може да го направя с пясък, обаче с пясък ще забележи твърде лесно, понеже преди това огледах как нагоре-долу къщата. Освен това съм планирал и още ни други изненади, които обаче няма да изкажа, понеже естествено някой от вас ще каже, това трябва да си остане в тайна и да не се знае човека. Така. Никой няма тук, нали? Добре. Никой не знае. Дай, Пенчо, чупи са колко можеш. Вуаля! Къде са ми картофките? Време сега да изкопаем и пода. И сте напълно готови. Тук обаче ще не е малко повече време, защото виждате, самото място е по-голямо и със сигурност ще отнеме повече време. Колко ще го копая надолу? Да речем 10 блока. Абе, не знам. Те преценява в движение. Еми, включвам клипа на бърз кадър и просто да чупим. Достатъчно високо, няма какво повече да се мъчим. Давайте да се качваме. Така. Тадам, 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 тадам. Да се надявам, че няма да се ядоса много, защото аз много мразя, например, и така да ми чукат пота или нещо друго в къщата пък. Да не говоря да ми изкопат такава дупка, но аз просто ще откача, ако стане такова нещо с моите къща. Мразя да ми я пипат, не знам той колко обича да му я пипат, ама... Ето че аз му пипнах много зловещо. За жалост мога да бъда дявол понякога. Така. Еми, вуаля хора. Пожелавам късмет на господин Хевън. И се надявам, че няма да се ядоса много след като разбере, ако изобщо разбере. Просто... Jesus, please! Молим се на Господ да не разбере, че съм аз. Вие го оставете да гадае или по-скоро лъжете нещо, завъртите някаква история, ако искате. Да стане по-интересно пък... Ще видим, аз вече съм си избрал следващата жертва, както виждате, имам и недарак, имам и други глупости. Така че, започваме си ние с пранкчетата, защото помните, първи сезон аз постоянно пранквах хората.
Сега няма да бъде точно постоянно, но все пак ще си въртя моите номерца доста често. Това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не седите всеки ден. Боричак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!